като дойде към вас, уважаеми зрители. Страховито е. Една Йоана за Мечо. Една Йоана за Пращо. Една Йоана за тате. Още една Йоана за тате. Йоана, обичана от всички. Празниците ни свързват. Свързват ни и традициите. И настроението, което споделяме с всички наоколо. Свързва ни желанието да зарадваме близките си. И да добавим щипка магия. Но това, което наистина ни свързва, е доброто. Това, което правиш за другия. Затова и тази Коледа ние от А1 ще направим нещо добро и ще обновим детско болнично отделение. Нека заедно се погрижим за децата. Нашето бъдеще. Включи се и ти. Дари лесно през моят А1, а ние ще удвоим всяко направено дарение. Свързва ни доброто. Твоето бебе ти се доверява напълно още от първите си дни. Затова се довери на пелените, препоръчени от педиатрите. Новите Pampers Premium Care имат хиляди микропори, които мигновено попиват влагата, така че кожата може да диша. Довери се на нашите номер едно пелени за суха и здрава на вид кожа. Нови Pampers Premium Care. Фазон е време за подаръци. Открий безброй възможности за гарантирано щастие край елхата. Вземи новия PlayStation 5 за 1099 лева на изплащане с банка ТСК. На няколко крачки до зимата. На няколко клика от твоите нови зимни обувки. От shopsector.com. Puma, Nike, Timberland. Само онлайн на топ цени. shopsector.com. Упоритите мазни петна се перат с гореща вода, нали? Изпробвай Ariel Pots в нова картонена кутия и с капсула с допълнително отделение. Студена вода премахва мазни петна, които дори в гореща биха останали. Затова пери студена вода с Ariel Pots и спести до 60% електроенергия. Ariel Extra Clean Power. Екстра почистваща сила дори студена вода. Затвори с штракване и дръж далеч от деца. Тази година забавете темпото. Без стрес или пърсане. Нито пък трудности да откриете подходящия подарък. Подарете си спокойствие. Купете подаръци на Notino. Сега с безплатна доставка на всичко в мобилното приложение, например на марките Raban и Estée Lauder. Notino. Тук сме, за да тестваме силата на Fairy. Хората от този блок се съгласиха да измият съдовете си с една бутилка. Да видим дали ще стигне. Съд след съд. Всичко е перфектно измито. Готови сме, а бутилката още не е свършила. Изводът. Една бутилка Fairy измива до 10 000 чинии. Всеки ден във всеки дом тренираме най-странни спортове. Ето защо се нуждаем от фино хартия за печене. Шампион в готвенето. На листове за лесна употреба. Предпазва вашите съдове и ви помага да готвите здравословни и вкусни ястия. С фино ставате по-добри в готвенето. Фино. Твоята причина да се усмихнеш. Seven Days Mini Круасани. Най-добрият приятел на кафето. 100 000 още са в играта. Всеки делничен ден от 18 часа по нова. Това шоу е възможно да видите. Защото са ти на гости някои от легендарните участници в Като две капки вода е много. Фънки, Хилда, Скъпи, Легенд и Тигер. Аз бих чувал Кирана пак. А също... С една съничка. Защото с Рачков всичко е възможно. Тази вечер, 20 часа по-нова.